И какво става, хора, аз съм Богдан на Бъйтко, с мен е Шламат. Днеска ще играем Gravity, кажи хай на YouTube. И да, миналата игра Мокни. И да, миналата игра Бонгбой ме размаза. Сега да видим тази игра дали ще ме размаже. Не е така всъщност. Миналата игра той направо ми... И се бъгнах. И се бъгнах, но просто бъгнах. И се бъгнах! Аз започвам една. Така. Едно на едно сме шамата. О, то си е лесен. Да, брат, аз минавам за 0 време. Как можеш да излюбниш от фифер, бе, идиот? Аре, де. Много ти! Умпелнах заради тебе! Не, брат, защо се заради мен? Минах. Брат! Какъв си ти, бе? Не! Искам пак да те бия! Няма да стане, брат. Да, оп, и аз го минах. Как може, бе? То би бил майситер, бе. Ера видя, този мап, кой... той е брат на този, колко се речи квитва направо, брат. И започваме с речките. Минах. Какъв си ти, бе, брат? Тък му идвам на този мап и ти минах го. Така, ако ми правиш на всеки мап, ама се разбереме. Какво ти направи, брат? Майката. За малко и то да мина. Брат, почва. Така и то го минах. Да, брат. Точно когато започнеш да снимаш първият клип, те бих. О, брат. то си много лесен, но и то ще го минах. То си много лесен. Така, и то го минах. Ти са си на последния. Може. Може да си. О, и то си е много лесен. Обаче не изкрит. О, най-накрая! Щяла да удивен. Не. Лесен бе, брат. Той го не го цели. То била, ама. Кой е това? О, ще го мина! Ами... Върши ли, бе? Да, бе. Не си. Окей, горе. И да, хора, когато започнем втората игра, пак ще дойда. И до скоро за сега. О, брат. И да, пак сме тук. На обратното ниво на шламата. Сервера не е премиум, само да ви кажа. Ако играете вътре. О, почна. Добре, брат. И сега реших да се глична. Не, брат, аз не мога да мърдам. Глед, виж ме. Не сняй това челенто. О, наистина стана. Аз го минах. Добре, брат, какъв си ти? Машина, робот? Може и двете. О, това е много лесно. Вау. О, брат, аз съм... Брат, как? Не! Аз обаче намерих най-лесната страна. Така и това го минах. Пусни ми се малко, де. Какво да пускам, бе? Това загря още. Това ще го минах.
Да, тук няма да с тебе. Добре, брат. Какво е това шибано нещо? И, ама реши да се минеш, бе. Ти трябва да го видиш. Аз съм на третото. О, хай, бомбой. Чуп, чуп, Минал го? чуп. Видяхте как го мина. Ти се бавиш мене. Бъй, добре, не се бъгнах. Така. Брат, аз те видях как си премина през порталчето най-гадно. Да, брат, и точно след тебе аз го минах. Така и това го минах. Какво ти става? По-лесно ти го видиш. О, да, то това е ле. О, не това. О, тук О, къде? да, ще го мина, ще го мина. Кое е това? О, фак, брат. Това е най-шибаното ниво, което съм виждал. На ръбчето. Да го минаваш ти, куче. Няма да го минаваш ти. Няма. Брат, на ръбчето бях! Я така, гейн. Минах. О, ще налим. Добре, хора, когато започнем третата игра, пак ще дойдем. И да, пак сме тук, хора, това не е последната игричка. Да, това е лесно, тук започвам. Здравей, красавец! Малко е гадно, че не оборяват секунди. Какво се направи? Такъв е живота. Гаден. На ръбчето. Пак умрях. Пак умрях. Ти мина ли го? Не. Ти почувай стартката и ама ясно го направих. Така, ето някъде трябва да се отпътля. Нали го? Не. То ми е било. Какво е това, бе? Мина ли го? Да. Добре. Я го минах. Кое е това сега? О, не. Това. На последното. Мани. Това е най-гадното. Това е едно от най-гадните по-скоро. Да. Ще успея. На ръчно. Аз видях, че го набрал. Минах го. Това е много гадно. Брат, ти представяш се, един от нас да финишира и веднага след секундата след това други да финишира. Моля да се разкажа. Фишинира. Бе, сега разбрах, че това не е. Е портала. Гледай сега, отимина ли го? Видях го портала, да. Да, не от тази страна, мисля, че от тази. Има още едно. Вау! Леле, брат, това е много ужасно. Брат, последното е много гадно. What? Как паднах? What? Брат, последното го минах някъде от третия път. Ама е много гадно, брат. Ти има още едно? Това пак ли? Това е... не. Добре, от втория път го минах това. Има и това е последното, да. Има, ако можеш. То, кое е последното? На някакви червени, ли? Не, има още едно. И това е. За другото, как да те гледам? Не знам. Ти как ме гледаш? Какво е това, бе? Това си работа, бе. Ти как гледаш, бомбой? Много панаско, ще виж. Къде? Как? Вау. Аре бе, кажи да ти гледам фейловете. Напред последното. Какво е това, бе?
Това го минах от третия път. Ти мъквай.